Здравейте, казвам се Галя. Чували ли сте за вампир, който изпива кръвта на всички? Чували ли сте за... Види като момче, дето е успял да изпие 3 литра вода наведнъж. Нещо не съм поканила едно момче. Извинете, не съм поканила едно момче. Не, че ми е брат, той не ми е брат. Не ми е брат. Поканила съм го да изпие една кана с вода. Колко литра, бе? 2 литра. 3, не, 4,5. 4 литра и половина. Кристофър, не Иванов, защото не е от фамилията ми. Кристофър Стоянов. Добре, да започваме. Един момент, дай. Ако не вярвате. Успееш ли да го направиш? Аз ли да знам? Сега го стига. 1, 2, 3, let's go! Давай. Той ще го направи, хора. Давай. Колко ти спопина за корема сладка? Давай. Остава му малко. Хайде, хора. Давай. Остава малко. Окей, той ще го направи. Да видим. Нали наистина му стиска? Или пък не му стиска? Или пък наистина ли прилива от вълнение? Или пък не прилива? Или пък буквално прилива от вълнение? Давай. Не виждам гърбото да си се пълни. Давай. За жалост, моята егоистична сестра ми дойде, вече ще му задам още 5 въпроса и той трябва да ги отговори после. Не, че ми е брат. Некс. Давай, без да попусим една капка. Давай. Едва ли той ще успее? Едва ли няма да успее? Нищо не се знае. Ти пиш ли изобщо? Айде, кица. Да видим резултата. Виждам устните. Давай, бе! Остава му малко време. Тик-так. Давай. Давай, кисо. Дали ще успее? Или той не е способен на това нещо? Преглътни го! Та-да-да-дам.
Каната е наполовина празна. На него стискали му. Виждате, държи си ръката точно тук. Май днеска туалетна ще е заета. И да ви информирам, каната сме я напълнили с червен сок, така че ще бъде много по-лесно и вкусно за него. Но както виждате, е минало още много. Да. Да, повярвайте ми, ще бъде много трудно за него. Както казахме, той трябва да изпие всичко това. И ако искате да видите, виждате този клип, ако искате да видите още много неща за мен и за моя не брат, той не ми е брат, наистина не ми е брат, осиновени, преди години, осиновени. Добре. И ако искате да видите още мои много клипове, отидете в Галя Иванова или посетете моя сайт в Google+, също Галя Иванова. Там ще видите мои много клипове. И така нататък. Е само за фенове на YouTube. Да видим докъде е стигнал. Good. Аре ви, малко ти остана. Толкова не можеш да изпиеш, толкова малко ти остана. Сякаш 3 чашки с вода да изпиш. Нямаш право да се подпираш на стената. Айде, аз също забравих. И аз направих едно нещо такова, обаче е по-трудно с вода. Тоест, моля ви да не го гледате, защото малко мамих. Много мамих. Добре. Да видим. От един час пища с кана, бе. Колко малко ти остана. Киса нямаш право. Давай. Казах next, без да препускаш. Да видим, сега, дойде времето да броим. Той трябва до 10 секунди да изпил всичко това. Само до 10. Да почваме, ще броим както трябва. 1, 2, 3, 4, 5. Малко ти остана, съвсем малко. 6. Добре, остани тук. 4 литра не се пият така. Вижте, изпита с кана цялата. И момента е заед. Добре,
Не сме свършили да поставя малко да си такова въздух. Казвам ви 4 литра е много, на неговия корема. Виждате тъскана. Той я изпи цялата догоре. Огромна е, нали? Добре. Моята егоистична сестра няма да присъства, така че трябва да му задам още 5 отговора. Той да ги отговори, но само малко да се почини. И докато се почива, ще ви кажа нови неща. Например, нови неща като не се обличайте пренатрупано и грозно. Добре, сега почивки да го извикаме. Кисо, заповядай. Чакай, ще повърна. Иска да превръща. Един момент. Ома. Да, знаем, за едно момче не е нормално това, но той успя да изпие. Ако той не желае да дойде да отговори ти, да ни идва. Трябва да полегна. Мисля, че се чувства гадно. Да ви го покажа ли? Да, знам, крещи. Добре, това ще бъде всичко от нас. За нас. Тъй, че много е гаден. Изпи една кана с вода, пък може да отговори на 5 отговора. Хора. Трябва да ви оставам. За момент. И както ви казах, ако искате да ме посетите, напишете Галя Иванова. За последен път само да питам, нали той иска да дойде. Кисо? Нема. Не. Изморени. Галя Иванова. Наберете това номер, това име. И там ще видите още мои много такива клипове. До скоро! Ще се видим в следващия клип. Бай! Никога повече няма да правя това. Бай!